Здравейте, хора! Аз съм Бети, с мен е моята приятелка Ади. Кажи здрасти, Ади! Здравейте, хора! Аз имам също канал, може да ме последвате. Казва се Minecraft Girl BG. И да, днес ще играем на на Crafting and Building и ще играем на лудата Леля. Да, тя ще е Лелята, аз ще съм детето. Следващия клип аз ще съм Лелята, тя ще е детето. Да. Ами, нека да започваме. Така, хора, вече съм в моята къща. А сега ще почнем да играем на лудата Леля. Така. Сега трябва да гледам малката. Тя ще се научи бързо. Идвай! Хайде! Добре, но къде ходим? Идвай! Защо? Кой те изпрати при мен? Мама, каза, че не може да ме гледа. Оф, тая тъпа майка ти. Това ли сме да къща? Много е хубава, много е хубава. Да, идвай тук, не ми пипай нещата, затваряй вратата, момиче. Къде е моята стая? Горе? Това ли е твоята стая? Спокойно, нищо няма да стане. Спокойно. Просто го включвам. Махай се от тука! Веднага! Махай се от тука! Това е твоята стая. Не ми пипай нещата. Това е твоята стая. Аз къде имам пижама? Пижама. Аз ще ти дам една пижама. Ето тук имаш пижама. Потърси си я. Няма вкъщи да я търся. Маля, ти къде отиваш? Отивай. Ето ми я. Слагай си я. Слагай я. Ако отидеш горе, ще те заколям. Ясно ли ти е? Добре. Да. Какво? Гладна си. Няма. Вземи си храна. Ще видиш ти. Къде си? В стаята си? Добре. Само да променя да стане нощ. Не, обърках. Няма да става нощ. Много ме интересува се едно. Вече си голямо момиче, можеш да си взимаш неща. Храна. Как ме нарича? Много си добра. Как? Какво? Добре. Много си добра, може да се посади на него. Амха.
нищо, гледам те. Отивай да си лягаш. Отивай да си лягаш. Лягай си. Лягай си. Бързо си лягай, ще те заколям. Опа. Не мога да го махна. Защо е нощ? Не, нищо не стана. Аз си лягам. Ти легна ли си в леглото? Ела тук да оправиш нещо. Веднага. Искам да ми оправиш това блокче. Оправяй го! Не ми давай блокчетата. Оправи го. Не е едно и също. Оправи го. Не е ли? Така. Едно и също ли? Хайде. Оправяй го. Не е едно и също. Не е едно и... Оправи ли го? Добре. Отивай си в стаята, махай се от тук. Не ми трябваш. Вземи си храна тогава, като си гладна. Оплачи се, пък аз ще оплача, че вече си заколена, Чули? Ма ти си една голяма хлебарка, наистина. Влезнаха ми. Ще видиш ти кой няма да слушаш. Хора, стана лошо. Не ме би. Гадно желе. Да те убие. Няма. Виж ли, който не слуша, ще видиш. Слушай, вида. Ти е тук нож. Ети мечо. Дай. Вземи си го. Хайде. Този е спокойно. Спокойно. Добре. Хора, аз я измамих с меча, но тя пак го разбра. Как може такова безобразие. Така, оправяй си къщата. Знаеш как ми щупи къщата? Колко време съм ти я строяла за тебе, гадино гадна. Ще оплачваш? Добре. Ще се оплакваш. Ще се оплакваш ли, а? Добре. Ще видим
дали ще те пощадя. Какво трушиш сега? Какво щупи? Така ли? О, ще ми чупиш главата. Добре, добре, добре. Ти така ли ще ме наричаш, бей? Къде си, бе? Къде си, малка гадна хлебарка? О, не, не, не. Идвам да те убия. Гадна малка хлебарка, къде ми бягаш? Така, почнахме пак клипа. Заради нея. Аз съм ти Леля. Не ти ли дреме? О, така ли ще държиш с мен, бе? Гадна фукло. Връщам ти нещата, добре. Връщам ти ги. Защо? Добре, ще го върна. Чакай и връщам ти другите неща. Съжалявам, хора, просто тя е ужасно изнервена. Ами ще ти ги взимам. О, как можа? Не! Не! Ади! Няма да спра! Какъв е този клип тогава? Върни ми нещата! Върни ми нещата, аз ти връщах нещата. Готов. Чакай, чакай. Махни се оттам. Махни се. Влезни вътре. Влезни вътре.
Ади. Ела. Виж. Беатрис, чакай. Аз съм отдолу в картата. Да, знам. Това го знам. О, аз това не го знаех. Аз ще се кача нагоре. Беатрис, Защо? Хора, вижте колко е спокойно на Ади главата. Обаче е празен мозък. Погледнете, тя няма мозък. Съжалявам просто. Няма да го спра. Хора, ще се върна след като успокоя това малко дяволче. Хора, продължението на клипа ще видите на Ади клипа, на Ади канала. И кажи как ти се казва канала. Minecraft Girl BG. Да, чухте. Minecraft Girl BG. И там ще намерите и мене също, и